Да, давай. Антон Караченаков след победата над Локомотив Пловдив с 3-2. Добре започнахте това бой, от 30 минути вече водихте с 2-0. Какво обаче се пречупи след почивката, за да допуснете това изравняване? Еми, първото по време, нали, отлично 2-0 поведохме. Второто мисля, че излезахме по-отпуснати с мислите, че сме спечели лесно мача, но виждате какво става, изравнихане, но в края успяхме да спечелим мача и заслужено 3 точки. Все пак много драма в края на двобоя. Къде успях да намерите мотивацията, къде успях да се пречупите по-точно, тъй като последните 20 минути може би нямахте чисто голо положение и изведнъж 90-та минута с единственото положение в двобоя успяхте да решите мача? Ами, не се предавахме до края на мача и, нали, късмета беше на наша страна и имахме една ситуация и карахме. Чакането за плейофите, знаят се вече съперниците на Берое. Ами, ние ще играем за всеки матч, дали да, за седмото место, за трите точки, така че от днес започваме да се готвим за плейофите. Добре.